Откровение, 15 глава. И видях на небето друго знамение, голямо и чудно. Седем ангела, които държаха седемте последни язви, защото с тях се изчерпва Божият гняв. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и че тези, които бяха победили звяра и образа му, и числото на името му, стояха пред стъкленото море, държейки Божии арфи. И пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнето, казвайки: Велики и чудесни са Твоите дела, Господи, Боже всемогъщи, праведни и истини са Твоите пътища, Царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да го прослави, защото само Ти си свят, понеже всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни присъди. И след това видях, че на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството, и седемте ангела, които държаха седемте язви, излязоха от храма, облечени в чисти и светли ленини дрехи и припасани през гърдите с златни пояси. И едно от четирите живи същества даде на седемте ангела седем златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее до вечни векове. И храмът се напълни с дим от славата на Бога и от Неговата сила. И никой не можеше да влезе в храма, преди да се свършат седемте язви на седемте ангела.